И здравейте, приятели! Днес ще снимаме как играе Roblox паркури. И абонирайте се за канала и пишете долу в коментарите какво видео да направиме. Тук са ми приятелите, както виждате. Той е един мой приятел си сменил скина. И както знаете, това видео е направено за да може да гледате и да се абонирате. Къде беше този паркур от тези работи? Ето го. Едно код е паркур, един котешки паркур, който трябва да го минеме. Сега ще ви покажа как стигнах 2 пъти догоре. Сега ми зарежда. Така. Имаме и това. О, мале. Чакайте тук нещо. Чакайте, че нещо тук да съм намалил. И така, сега ще минем този паркур. Този сме го направили, мисля, че в TikTok. Не знам, аз нямам TikTok. Ами идваме тук и трябва да скачаме тук. Не съм го правил това, само съм го играл. Скачаме тук, сега не ни трябва това, ние си вървиме и става ни бърза скорост. И така, тук скачаме. Убихме. Защото това не съм го играл. Само знаеш, че до половината в момента аз не мога да говоря толкова много, защото имам карас. Ходих на съболекар и не можах да снимам. Сега ще скочиме на високо. После така, идваме от тук, така. После тук, така. И от тук мисля, че и така. Скачаме, не. И паднахме. Сега ме е спамнал пак тук. Аз не знам, че съм без такова. Трябва ще чакаме. От тук сме. Скачаме. Така скачаме. И така скачаме. Такова скачаме пак. Ето така. Умрях. Защо се случва? Трябва да докосвам тук. Това тук. Идваме тук. След това. Моля тук. След това тук. Как? Аз скочих тук. Ма как падам и аз? Пак умря. Ма защо умирам? След малко ще снимам как играя Brawl Stars. Така че тези, които обичат Brawl Stars, напишете долу в коментарите кой обича да играе в това, кой обича да играе Brawl Stars. Защото аз изобщо не знам как се играе и сега имам го изтъжилен съм, имам и един друг скин, който събирам за него. Напишете долу в коментарите колко лайка ще събере това видео. След 3, 2, 1. Абонирайте се за канала. После ще правя на други ден, когато, например, значи като стана на 12 години, ще снимам едно стримване. 10 стримвания ще наснимам и вие ще ги гледате. Като стана на 12 години.
момента съм на 8:30 и не знам дали да мога да правя стримвания. Не знам, тук сега трябва да скочиме така. После тук така. Не бе, не. Така. После тук така. Скачаме тук така. Ами сега трябва да пусна малко в телефон. Изчакайте малко да го обърна камерата. И сега си го пусна се зарежда. Сега ще видите какво става. Ако се пусне. Не, това става. Така, тук. Вижте скут. Такива котата не виждам. Не съм виждал. Иначе един път на вакансията ми, когато ходих... Шпиониро го, лобиро. Стигнах до края. А това? Умале! А това? Скочвам. Мале, къде скачих? Аз мога да скача догоре, бе. Е там. Скача. Мале. Аз съм играя на чес. Аз играя на чес. Качих се тука. След това тук. Ако може още напред. Не. Чао хора, ако искате, абонирайте за трети път, го казвам, абонирайте се за канала, за да снимам до вечера. В 7 часа го пускам. И вие си го гледайте колкото си искате. В 7 часа... Да, в 7 часа и половина ще го пусна видеото да го гледате. Чао, приятели! Ще се видим до вечера в 7 часа.